Представяме ви просторен, светъл и напълно оборудван тристаен апартамент в сърцето на град Несебър. Сградата е разположена само на 350 метра от плажа, предлагайки удобна локация и отлична инфраструктура. Апартаментът е завършен с висок клас материали и разполага с 2 спални, просторна дневна и напълно оборудвана кухня с модерни електроуреди. Имотът е с обща площ 126 квадратни метра, включваща таванско помещение със собствен санитарен възел и просторен склад в сутерена на сградата. Терасите са освоени, което придава допълнително пространство и уют. Жилището е подходящо както за постоянно обитаване, така и за отдаване под наем. Завършено е с качествена дограма, изолация, подове с теракота и ламиниран паркет. Ако искате да организираме оглед на този прекрасен имот, свържете се с нас на посочените телефони или оставете коментар. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да не пропускате нови предложения за имоти по българското Черноморие. До скоро!